Здравейте на всички, аз съм Ертини. Не сме пред компютъра, цъкаме поредната луда игричка, аз сме в моята кола. И най-вероятно от заглавието на клипа сте разбрали, че дебютирам с първия си влог в канала. Искам да си призная, че наистина съм малко притеснен да не се изложа много. Отиваме на G-Play, G-Fest, който организират събота и неделя. Двата дена ще бъдем там. На такова мероприятие не съм ходил от 2017 година. От тогава гейминга малко се отстрани от живота ми, но винаги имаше малка частица имах малка частица в него. Така по-точно да се изразя. Поразсъквах малко лол, поне веднъж в седмицата, само да не забравя. Преди, може би, половин година реших да събера един компютър. Съответно, отнеме много време да изгледам страшно много информация. Какво точно да си купя, как точно да си го залова. Сега някой ще каже, що не си поръча от интернет. Ами по-интересно ми е сам да си взема частите, да си го сглоба. И може би 60-70% от информацията, която събрах, е от G-Play клиповете, които качват. Наистина много полезна информация, страшно много ми помогнаха и успях да се събера третия компютър. Мисля, че да, третия. Успях да се събера компютъра, съответно и да почне да качвам клипове. 2 месеца по-късно, както казах, го събрах компютъра и започна да разцъквам игри. Бъднах една от мечтите си, ще продължавам да качвам клипове, защото това ме забавлява, разпускам след работа и се чувствам добре. От време на време ще правя и такива влогове на интересни събития за гейминг. Важното е да се забавлявам. Това е целта на канала, да нямаме излишни глупости, просто забавление. Като се прибереш от работа, да седнеш, да си пуснеш клипче, да си направиш едно чайче, нещо за пиене по-студенко, безалкохолно, бира, уиски, да си вземеш пуканки или мезенце, да гледаш клипчето и да се забавляваш. Искам страшно много да благодаря на всеки един, който харесва клипчетата, всеки един, който ги гледа, споделя и най-вече коментира. Благодаря много, това ме мотивира да продължавам да го правя. Следвайте мечтите си, защото когато ги сбъднеш, получаваш едно огромно удоволствие. Стига съм ви занимавал с мен. Очаквайте следващото включване някъде по пътя или директно на G-Fest. Айде! Здравейте, включване от Джон Атанасов. Пристигнахме без проблеми. Сега ще седнем малко да починем и ще влезем вътре да видим какво се случва. Очаквайте включване отвътре. Не изпускайте кадрите.
тъмни. Тоест слоната не е слона. Кое? Е така. Момента се навера на втория етаж. Нека да ви разходя, първо отиваме към Old School зоната.
Така, коце. Това лого как? Очи ще ми извади. Светна. Който не е в залата, да е. Как се казва? Тук ли сте? Право, значи вчера след 12 час в тая зала, как искаха и този вик? Как исках коци този вик? Добре дошли на G-Fest. За наша изключителна чест, че за трета поредна година Тех Парк и Иновационния форум Джон Атанасов са нашия дом и след всяка една година виждаме познати, което е страхотно. Един огромен микс от изключителности и около вас и тук
на главна сцена ви очакват в следващите 2 дни. Поздрави, разбира се, на всички, които ни гледат вкъщи пред компютъра и вие ще бъдете с нас на главна сцена. Ще се разцепим. А днес времето, Коце, е уникално. И за навън поръчано, уникално и днес, и утре има тика пак се работи на макс, защото тук ще има тежки страсти. Буквално след 45 минути ще започне, искам да ти кажа, Коце, най-успорваното косплей състезание, което сме имали на сцената на Gplay. Двойно повече заявки за участие от миналата година. Нашите партньори от Шилкадзе беше супер трудно да решат кои ще бъдат тук на сцената. То значи и на журито ще има трудно да изберат. Журито, не искам да съм жури. Не искам да съм жури. Днеска е косплей, утре ли е кей-поп? Утре е кей-попа, при кей-попа имаме рекорден брой групи пътуват от цяла България. Там пък на Чани беше изключително трудно да реши кои пък тук ще танцуват. Аз вчера имах честа, докато търчах наляво-надясно, да видя някои изпълнения. Много хора от екипа на Gplay казаха, може ли утре да сме на главна сцена и да танцуваме, викам. Нека да не разваляме удоволствието на хората. Но днес и в 5 часа пък започва 5 в 5 League of Legends. Най-добрите играчи в момента в България, поне това, което ми каза Кико, ще бъде тук, така че очакваме лигата да е на много високо ниво. А утре пък за CS не знам. Един отбор стана организация, докато дойде време да изобщо нещата са много сериозно. Сега, аз обаче машини ще помоля за нещо изключително важно. Искам аплодисменти за Коцето, защото той е днес с нас. Той е днес с нас, въпреки че и двете му дечица са болни и той каза, ще направи всичко възможно и искам аплодисменти за неговата съпруга Ева. Защото ние с Коцето се познаваме от времената, когато и двамата нямаха по толкова много деца, така ако мога да кажа, но любовта ни към гейминга продължава толкова много години да ни обединява и да намеряме път, освен да работим заедно и да имаме ниско отношение, така че аплодисменти. Има ли? Ето там една... Да, елате вие. Да. Не. Да, точно така. Малко е сложно с всички тези прожектори и хора, които ни гледат. Сигурен съм, че за тези от вас, които ни гледат онлайн. Ти не, ти да, звучи малко странно, но да. За всички онлайн, поздрави в чата. Заповядайте. Аз мисля, че успях да намеря по-голям човек от Bad Forge. Как се казваш? Радостин. Радостине, ти? Михаела. И вие сте брат и сестра, двойка? Не, двойка съм. Двойка сте. Да. От колко време сте заедно? 2 години. 2 години? С детенци. О, да сте живи и здрави, страхотно. Да живи и здрави. Къде е детенцето? Баба, дядо? Бабата и дядо. Откъде идвате вие? Едно прекрасно сърце до Пловдив. Супер, как пътувахте? Добре, нормално. За първи път ли сте на наше събитие? Не точно. Последно бях 2017 година. Радвам се, че 8 години по-късно се завръщате. Как ви се струва атмосферата? Прекрасно. За 8 години нещата са се променили. Страшно много. Тогава беше в една малка зала, сега е огромна. Супер, много се радвам. Разгледали ли сте брошурата? Имате ли представа? Или по-скоро ще стреляте на сляпо? Ще стреля малко на сляпо. Ама горе-долу знаем цените. Добре, колегите да ви дадат дъската. Аз да погледна помощника. Така. В наши дни няма как да нямаме рутер, че даже и USB Wi-Fi стик би било добре да си имаме. Моя въпрос към вас е: къди Wi-Fi 7 WR3600 рутер и USB стик WU6500. Тук станах като някакъв луд професор, но да, Wi-Fi 7 рутер на къди и стик към него, каква би била цената според вас? На общо двете устройства, намалени спрямо брошурата. Може да помислите... Ами сега? Може ли да пробваме с моите предположения? Така, харесва ми как Дон Брутар е подготвил разни комбинации, защото Bad Forge е опасна схема. Рутера е поне 240.
Виждам обаче как хората в залата почнаха да попреглеждат брошурите. Аз мога ли да ви помогна? По-малко, доста по-малко. Еми даде. Доста, да. Ами точно, не. Този път ще заложим на моите. Жената каза и ние решихме. Жената каза и ние решихме. Мен харесва. Ето отново и в тази двойка дамата държи маркера. Последното решение се взима от дамите. Тук аз казах една цена, Жени каза друга и тя каза не, моята е. За предното и аз се съгласих. Добре. Давайте, Жени, Батфордж 400, вие казвате 250, цената е 158 лева, намалено, иначе е 238, така че вие печелите. По-скоро жената. Еми ето. Господин Тенкс, може ли да питате моята жена, аз колко пари казах само така? Колко пари каза? Аз ви благодаря, че сте тук, весело изкарване и всичко най-най. Колко, какво беше предложението на Батфордж? 149. Решение 4 часа, отиваме до хотела да се чекираме, малко да опънем кръстовете там и евентуално може и да се върнем, може и някъде да се разходим по София. И утре продължаваме с купона. Включваме от хотела. Тя съм свали сега. Се носи като някакви хамстери в аквариум. Те се носи на кран. Стъкло. Да, уникални са. Ja, ik doe je? Nou, dit is het. Ну да, туалетната един път. Ще да правим зумовите. Тук ще сяка. Има кафеварка. Може да си направим кафе. Голямо легло, добре. Голямо мога да се гоним в това легло. Гледката.
Тенис. Може да гледам. Е към... Това така планина, където. Добре. Става красива. Можах да ви снимам гледката от 9, защото бързах просто да се превера и да си фърля един душ. Доста сме уморени от пътя. Доста походихме на феста, имаше много интересни неща. На сцената откриването, косплея беше също интересен, турнирите на FIFA. И малко сме уморени. Срещата ни с No Thanks, срещата ни с Гатака. Запознахме се с Дон Брутар. Като цяло, лично на мен много ми хареса. Ще видим утре как ще е ден втори. Ще да обърна на камерата, да правим с моите приказки. Да видим, както казах, не можа да снимам гледката, защото просто иска да си хвърля един душ. Корта долу. Отдеве играеха ние. Така, искам да се извинявам, ако нещо съм пропуснал. Ова, си личат пръщите отстрани. Искам да се извинявам, ако нещо съм пропуснал. Нещо, което не съм заснел. Все пак ми е първия влог и първото снимане с гимбъл. Малко съм скаран с него, нагоре, надолу, наляво, надясно. Направо ужас. Но всичко с времето и ще се научим. Шинки, ще видим, малко ще починем и ако ни насвърти на едно място, може да отидем пак на феста. Това е до 7 часа. А сега колко е часа? 5:30. Може ще полежим още маленко и така. Ще се включим оттам, ако отидем, ако не дойдем втори. Сутринта ще отидем. Програмата е същата. Очаква се този път от 1 часа да бъде Жени и Бат Фордж, които задължително с тях ще се снимаме и ще вземем автограф. Просто някак да ги пропуснем и Ели Белс. И така, сега съм ви занимавал с глупости. Може да се включим, може и директно утре. Чао, чао за сега. Нощ на София. Добро утро. Стартираме ден 2 от Плюбея. Пуснахме хотела и сега отиваме към Джонатан Османка. За ден 2. За ден 2. Айде. Не ми си Пикачу. Виж как се много е смешно да се грижи. Опа, мали, толкова симпатични лесно се. Аз на твоето на детска. Как е дишо в това? Кое? Как е дишо в това? Не знам.
Машинки, едно включване от къщи. Вчера се пребрахме, направих едно финално клипче, но нещо бутута с колата. Като цяло записах клипа, но без звук. Трябваше да го запиша на плейбек, като певиците. Да, както и да. За нас феста приключи някъде към 3:30. Ще ви излъжа. Тръгнахме, защото ни чакаше път, пък и много ни залипсва малкото детенце. Сякаш не сме го виждали една седмица. Тези, които имат деца, ще разберат за какво говоря. G-Play беше нещо уникално преживяване за нас, за мен и за жена ми. Прекарахме се много добре, организацията беше уникална, няма как да скучаеш, все пак винаги имаш какво да правиш. Просто нямаш как, който не е дошъл, той е загубил. Последно бях в 2017 година на подобно събитие, на тяхно, не на подобно. И определено има огромно развитие от към гейминг и хардвер. И мисля, че от тук нататък няма да пропускаме от тяхно събитие. Така, искам страшно много да благодаря на NoThanks, на Гатака, на Том Брутар, на Жени, на човек, който е в моята категория 120+, Badforge и маничката Елибеос. С това, че ни обърнаха внимание и че успях да се запозная с тях и голяма част от феста го направихме уникален. И не на последно място, естествено, на целия екип на G-Play. Ако не са те, нямаше как да си прекараме толкова прекрасно. Благодаря ви много. Още нещо, като обработвах клиповете, видях доста пропуски, грешки, които ще гледам да ги коригирам. И естествено да подобря качеството. Башинки, благодаря на всеки, който гледа, коментира и харесва клиповете ми. Благодаря на Димката, който ме спря на феста, който се запозна с мен, който ме последва и надявам се да му харесате клиповете в канала ми. Шинки, бъдете живи и здрави и очаквайте скоро да се включим в следващата лудница или събития. Чао, чао!